Здравейте, мяци, тук е CrazyR, а вие с моята рубрика Gaming новини. Нека започнем. Rockstar Games ще покажат новата GTA през декември. След като по-рано през деня излезе доклад на Bloomberg, споделящ, че през ноември ще видим дългоочакваната нова част от легендарната поредица за първи път, Rockstar Games опровергаха и обявиха, че голямото събитие ще се случи през декември, когато се честат 25 години от създаването на студиото. Сам Хаузър благодари на феновете за цялата любов и подкрепа през цялото това пътешествие и няма търпение да ни покаже какво са сътворили. Дали Rockstar Games ще покажат новата GTA по време на The Game Awards на 7 декември или по-рано? Или по-късно, и дали ще бъде GTA 6 или някой ремейк или ремастър на някоя по-стара игра, или пък мобилна GTA. Трябва да е главна GTA. Rockstar нямат право на грешка. Вие какво мислите? Baldur's Gate 3 спечели игра на годината. Става въпрос за наградите Golden Joystick, които приключиха, и RPG заглавието е най-големият победител тази година, спечелвайки цели 7 отличия, включително Ultimate Game of the Year. Baldur's Gate 3 успя да победи други хитове като Alan Wake 2, Marvel Spider-Man 2, Final Fantasy 16 и много други. Resident Evil 4 спечели PlayStation Game of the Year, а Horizon Call of the Mountain – Best VR Game. Final Fantasy 16, въпреки разочароващото си представяне на пазара, успя да спечели Best Audio и Best Lead Performer. Дългоочакваният експанжен Phantom Liberty на Cyberpunk 2077 взе отличията Best Expansion и Best Trailer. No Man's Sky все още е жива и взе наградата Still Playing Award. Final Fantasy 7 Rebirth изглежда се очаква много, защото спечели отличието Most Wanted Game. Най-добър гейминг хардуер отиде за PlayStation VR 2. Ето и целият списък с победители. Коя игра трябваше да вземе Ultimate Game of the Year според вас? Коя очаквате да спечели игра на годината по време на The Game Awards? Лично аз очаквам The Baldur's Gate 3, но ми срещете някои от моите фаворити. Ремейковете на Max Payne 1 и 2 са готови за разработване. След успешния старт на Alan Wake 2, Remedy Entertainment вече се подготвят да подхванат следващия си проект, като един от тях са ремейковете на вечните класики Max Payne 1 и 2. Студиото сподели, че са на етап готови за разработка. Натрупахме яснота относно стила и мащаба на игрите и имаме изключително добре организиран екип, който работи по тях. С тези постижения ние сме развълнувани от проекта и бъдещия успех. Това споделят от Remedy. Remedy си партнират с Rockstar в разработването на ремейковете на първите две Max Payne игри за PC, PlayStation 5 и Xbox Series X и S. Remedy се занимава с разработката, докато Rockstar финансира проекта. Игрите ще използват енджина Northlight, който беше използван за разработването на Control и Alan Wake 2. Ремейковете на Max Payne 1 и 2 нямат премиерна дата, но нямам търпение за тях. А вие? Marvel's Spider-Man 2 е с над 5 милиона продадени копия. Sony Interactive Entertainment обявиха техния финансов отчет, разкривайки, че приключението на Питър Паркър и Майлс Моралес вече е с над 5 милиона копия, а PlayStation 5 регистрира 46 милиона продадени конзоли. Sony споделят, че Spider-Man 2 вече е огромен хит и продажбата на PlayStation 5 върви спрямо техните очаквания, като 4,9 милиона единици бяха продадени само през последното 4 месечие. Общият брой на месечните активни потребители на PlayStation е достигнал 107 милиона, което е увеличение с 5 милиона спрямо миналата година. 40% от тази цифра се приписва на PlayStation 5 играчите, за които Sony твърдят, че са показали висока ангажираност на потребителите. Общото време за игра през 3-месечето също се увеличило с 4% на годишна база, което Sony счита за стабилно ниво на растеж. Запазихме непроменена нашата висока цел от 25 милиона единици за продажби на PlayStation 5 през тази фискална година. Казват от компанията, добавяйки, че PlayStation 5 Slim, както и PlayStation Portal, се очакват да им помогне да увеличат продажбите в края на годината, когато е най-добрата възможност за още повече печалба. Друга PlayStation новина, Sony намалиха драстично тяхното желание да публикуват Live Service игри. Преди искаха да пуснат на пазара 12 такива заглавия до края на марта 2026 година, но вече преразглеждат този план, като се спекулират, че са отменили цели 6 заглавия. Причината е, че искат да се фокусират върху висококачествени игри. Друга Spider-Man новина, Insomnia Games загаднаха, че Spider-Man 3 ще е мега епична. Ако Spider-Man 2 се продаде достатъчно добре, ще видим трета част. Преди това студиото загаднаха, че ако геймерите имат интерес, можем да видим и Venom игра. Лично аз нямам търпение да видя какво подготвят за Wolverine, имайки предвид, че потвърдиха, че ще е 16+, т.е. кръв и насилие яко. Assassin's Creed Red ще е по-голямо от Valhalla.
След като Assassin's Creed Mirage излезе на пазара миналия месец, феновете на поредицата лека по лека обръщат вниманието си към следващата част, която ще ги отведе до епоха, която от години желаят да играят като асасини – феодална Япония. Мираж върна поредицата обратно към корените си, но реч ще бъде последната от RPG-рите. За нея знаем, че ще има двама протагонисти – жена Шиноби и самурай афроамериканец, който ще бъде базиран на Ясуке. Създателят на съдържание, Джонатан, е открил информация, че Ред ще бъде с отворен свят, по-голям от този на Валхала. Според сайтът How Long To Beat, вигинската част отнема около 61 часа, за да завършите главната история и 144 часа, за да достигнете 100% на играта. Поне картата на Ред няма да е най-голямата във франчайза, тъй като това отличие е на Odyssey. Друга добра новина е, че картата на Ред ще има по-малко маркери, което ще мотивира играчите да разглеждат повече света в играта. Джонатан твърди, че играчите ще бъдат оборудвани с кука за граплинг, като всеки Shadows Die Twice, и Ghost of Tsushima, като същевременно ще имат способността да се движат легнали и да ползят през висока трева. Определено звучи, че Codename Red ще запази до някъде акцент върху стелта, но ще си има RPG елементите. Какво смятате за тази информация? Няма официално потвърждение от Ubisoft, така че приемете всичко това за спекулации. Лично аз се надявам в началото на следващата година да получим пръв поглед върху Red и по-късно през 2024 да я видим на пазара. Първият експаншън за Alan Wake 2 излиза през пролетта. Дългоочакваното продължение на класиката Alan Wake излезе на пазара, но от Remedy не спират усилената си работа по новото им заглавие. Студиото потвърди, че Alan Wake 2 ще получи множество DLC-та, платени и безплатни, и вече научихме ориентир кога ще получим първият експанжен – Night Springs. Remedy разкриха, че DLC-то ще се появи в края на пролета на 2024 година, но има шанс това да се промени, дано не го отложат с много. Вторият експанжен, The Lake House, ще се появи по-късно, но няма никаква премиерна дата за момента. Remedy също споделиха официалните синопсиси за експанжените. В Night Springs играчите ще поемат ролите на няколко познати герои, докато участват в самостоятелни епизоди на телевизионното шоу в играта Night Springs. В The Lake House играчите ще посетят мистериозно съоръжение на брега на Cauldron Lake. В съоръжението се провеждат секретни изследвания и нещата се влошават драстично. Играчите могат да получат двата експанжена чрез закупуване на Alan Wake 2 Expansion Pass чрез Deluxe Edition, който струва $80. За момента нямам информация дали Night Springs и The Lake House ще бъдат налични самостоятелно. Ако някой има повече подробности, нека сподели в коментарите. Освен това, Alan Wake 2 ще добави New Game Plus след премиерата на играта, като и фоторежим. Играхте ли вече Alan Wake 2? Какво е вашето мнение? Изглежда доста яка. From Software масово наемат нови хора за множество проекти. След масивният успех на Elden Ring и успешният старт на Armor Core 6, студиото вече мисли за бъдещето и ще проведе няколко сесии на наемане на нови служители. Според доклад на IGN Япония, From Software се стреми да привлече нов персонал, който да помогне за разработването на множество нови проекти, въпреки че не е ясно какви точно. Разглеждайки обявите, има широк набор от налични роли, като Game Planner, Character Designer, Cinematic Artist и Sound Designer. Със сигурност ще видим продължение на Elden Ring. Няма как игра, която има над 20 милиона продадени копия, само за една година, да не получи втора част. С инвестиции от Sony и Tencent, From Software ще се възползват възможно най-добре от ситуацията. Феновете на Souls-like игрите сигурно ще тръпнат в очакване на Bloodborne 2 или поне PC порт или ремастър на PlayStation 4 класиката. Друга Bloodborne новина има доклад, макар и не е потвърден, че се разработва Bloodborne филм. Вие какво искате да видите от From Software? Това беше част от най-интересното в света на гейминга през последните две седмици. Ако желаете бонус новини, прочетете пинатия коментар. Много ще се радвам да посетите във Facebook, Instagram и TikTok. А ако ви харесва този епизод на гейминг новини, ще се радвам да оставите някой лайк, да коментирате, да споделяте с приятели и познати и ако сте нов в канала, ще се благодаря да се абонирате и да кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други от мен, CrazyArt. В следващия път, чао!